Вие сте с Европейци, предаване за хората, които променят Европа. Знаете ли какво е общото между Дуа Липа, Килиан Ембапе и Стив Джобс? Всички те са деца на бежанци. Родителите на певицата Липа бягат от войната в Косово. Бащата на футболният гений Ембапе пристига от Камерун. А биологичният баща на човека, променил света, Стив Джобс, е сирийски бежанец. Всички те успяват. Най-вече да се преборят с предразсъдъците. Това е съдбата на тези, които бягат от терор. Да доказват, че могат. Много от тях вярват, че Европа е спасението им. Пристигат с паянтови лодки и много надежда. Войната вече е и в Европа. Много украинци бягат и се опитват да съберат парчетата от живота си. Във всички държави имаше вълна на съпричастност, но след това дойде най-трудното – да бъдат приети. Затова Европейският съюз увеличи фонда за мигрантите тройно. Почти 10 милиарда евро са заделени за приобщаването на бежанците. Днес ще ви разкажем за сирийката Сали, която вече се чувства у дома си в белгийския град Антверпен. Има малък ресторант, но когато се отчайва, в точния момент се намира кой да й подаде ръка. Вижте нейната история. Това е една история за спасение, за бягство и неизвестност, за ново начало и надежда. Но всичко започва с ужаса на войната. До последно се опитвах да остана в Сирия. Но войната взе решението вместо мен. Знаех, че дори да остана там, аз няма да съм полезна нито за държавата, нито за детето си. Европа даде шанс на хора като нас, които искаха да започнат на чисто. Да, така бяхме и ние, като тези хора на опашката. Дойдохме в Белгия. Не познавахме никого тук. Нямахме приятели и роднини. Никого. Започнахме от нулата, точно както исках. Чувствах се преродена. Но знаех, че ще трябва да положим 10 пъти повече усилия, да работим 10 пъти по-здраво, така че да свикнем с това място и то да свикне с нас. Знаех, че трябва да даваш и да уважаваш това, което другите ти дават. Ако другите плащат данъци, и аз ще плащам. Те работят, и аз ще работя. Те учат, аз също ще уча, а не просто да казвам «приемете ме». Сали разбира така новия си живот. Да искаш повече от себе си, отколкото от другите. Избира да учи филмово изкуство в Антверпен. Случва се така, че прави изкуство, поднесено в чиния. Трябваше да направя документален филм за университета, но нямах пари, с които да платя на екипа си. Затова се отплащах с храна. Мъжът ми готвеше. И хората казваха: «Уау, мъжът ти готви превъзходно. Защо не отворите ресторант?» Беше като шега, а аз си казах: «Ами да, защо да не отворим?» В нашите вени няма търпение. Каквото сме решили, трябва да го започнем веднага. Или сега, или никога. И тогава приятелите, които вече имах тук в Белгия, ми казаха: «Сали, не го прави, не дей, много е рисково. Данъците тук са огромни». Ето на това място беше първият ни ресторант, на единствената улица, която познавахме добре в Антверпен. В момента е шивашко ателие. Сега минавам по тази улица и се чувствам горда, че успяхме. Тази улица ми напомня колко трудно ни беше. И въпреки това се справихме и продължаваме. Започват с малък ресторант. Менюто е само с едно сирийско ястие, което засища първо очите. Мъжът ми е шефът в кухнята. Той много обича да има цвят в храната и казва: «Искам да давам на хората това, което давам на детето ни». А аз исках хората да знаят за нас повече от това, което пише в менюто. Говорех им. Искам да им разкажа кои сме ние, какво правим, защо сме тук, защо им сервирам тази чиния. Защо ресторантът е кръстен на едно 400 годишно дърво в Сирия на име Дилби. Разказвала съм тази история повече от 1000 пъти за тези 7 години, откакто съм в Белгия. И всеки път, когато я разказвам, ме вдъхновява още повече.
През втората година от гражданската война голям клон от това дърво падна, сякаш и природата страдаше. Тогава си казахме, трябва да направим нещо с този отчупен клон. И много известен скулптор в Сирия направи статуя, която нарекохме статуята на раждането. И тогава около тази статуя се събирахме, за да пеем и танцуваме. Всички сирийци, обединени, забравили за политическите и религиозните различия помежду си. Кръстихме ресторанта на дървото Дилби, защото искахме той да обединява хора с различни убеждения. Красивата идея започва добре и се пропуква. Сметката не излизаше, а работихме много. По 13-14 часа всеки ден. Съпругът ми се разболя, наложи се да го оперират и аз казах, спираме. И спряхме. Но клиентите започнаха да ни търсят. Звъняха ни и питаха какво става с нас. Добре ли сме? Кога ще отворим? Казваха, че им липсва храната ни. Финансово бяхме зле и аз мислих, че сме се провалили. Но думите на хората ни върнаха. Клиентите ни посъветваха да се обърнем към Микростарт. Микростарт помага там, където банките не могат. Възможност, която Европейската комисия дава, за да бъдат спасени ценните бизнес идеи на хората в Белгия. Помагат и на много бежанци да намерят смисъл и шанс. Само за една година по програмата Микростарт в Белгия са дадени над 6000 заема и така над 8000 души започват работа. За да спаси своята идея, Сали получава безценен помощник в лицето на Пол. Отпуснахме на Сали кредит от 15 000 евро. Много хора идват при нас с различни идеи и финансирането е различно, но ние трябва да се уверим, че те си заслужават. Понякога дори се налага да им кажем да не правят глупави неща. Случва се дори да ги разубеждаваме да започнат бизнеса си, когато е твърде рисков. Но когато видях за първи път Сали, разбрах, че тя има ясна идея и знаеше, че може да я постигне. Беше лош период за нея, но тя извлече най-доброто от това, което имаше, за да създаде този прекрасен ресторант сега. Тази глътка въздух дава втори шанс на ресторанта и на Сали, на по-добро и по-голямо място. И пак не побира всички, които искат да вечерят тук. Ние почти живеем тук, от сутрин до вечер. Това е нашият дом и искам хората да се чувстват като наши гости, не като клиенти. Това е моята къща и аз го правя всеки ден. Чистя, слагам масите, подреждам, водя администрацията, скучната част. Управлявам ресторанта, говоря с клиенти, понякога помагам в кухнята, грижа се за маркетинга, всичко. Тук правилата са строги. Свежа храна, приготвена на време. Чистота, добро отношение с клиентите. Ако нещо от тези неща отиде надолу, дори с 1%, затваряме. Почти всичките им клиенти са белгийци, но в класациите и на белгийците, и на туристите, ресторантът на Сали е на челна позиция. Този ресторант, който можеше да завърши като една фалирала идея, сега е много повече от място за хубава храна. Защото понякога Сали влиза в още една, по-специална роля. Ние сме повече от война, смърт и бежанци. Ние имаме култура, храна, умни хора, които работят здраво. Много повече сме от това, което виждате по телевизията. Казва, че просто не може да избяга от изкуството и иска да покаже на света, че има защо да е тук. Организира фестивали, води уроци по пеене на арабски език. Говоря им и пея само на арабски. След половин час те вече започват да пеят с мен. Това, което правя тук, е повече от просто печелене на пари. Това е името ни, нашето лице.
Имигрантите са тези, които трябва да разбият клишетата за себе си. Спомням си първата нощ в Белгия, когато спахме в лагера. Аз и сина ми. Бях тъжна. Не исках да мисля за това, което следва. Знаех си, че ще намерим начин. Дойдох в този град, защото исках да уча, да бъда успешна, да оставя своя отпечатък в света. Това мечтаех. Не знаех точно как, но знаех, че мога да използвам себе си, това, което съм, за да отварям врати. Искам да остана сирийка до последната си минута, но също така искам да съм част от това общество. Сега съм и двете. И съм горда с това. Европа е моят втори дом. И аз искам да й върна всичко, което съм получила. С работа, не с думи. Come home. Следващият път ще ви покажем как използваната пластмаса се превръща в красиви мебели за крайбрежните алеи на португалския бряг. Ще разберем как всичко може да се използва, когато имаш фантазия и желание. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.